Благодаря Ви, господин Председател. Уважаеми колеги, ще взема отношение и по двата параграфа, които се подлагат на гласуване. В първия отново лице, което явно нарушава чистотата на атмосферния въздух, че се извършва строително-ремонтни дейности, дейности по разрушаване на сгради и така нататък. Ще има изисквания за чистота на атмосферния въздух, който ще съдържа определени норми. Какво означава явно да нарушава? Той може да го нарушава без да е явно, а може нещо явно за някого да не е нарушение. Така че съставените актове за това, че някой явно нарушава, още повече в следващата алинея предвиждате повторност явно да е нарушил, ще създаде изключително трудности в административно наказателното производство в последствие. Кое длъжностно лице ще състави акт за това, че му се е видяло, че някой нарушава и как ще го докаже? Това, че му се вижда, че някой нарушава, е основание да извърши проверка в съответните уреди и да види дали е така. Следващия параграф по отношение отговорността на кметовете на общини. Вижте, малко по-напред в законопроекта ние подкрепихме ваш текст, който казва, че органите за отговарящи за чистота на въздуха са 4, не само кмета на община, както беше първоначално. 4 органа. А тук виждаме, че при липса на намаление на нормите, които са с нарушение, отговаря и санкция, предвидена единствено за кметовете на общини. Няма как да отговарят и администрацията на Министерството околна среда и водите и други органи, 4 на брой компетентни, а когато няма намаление на регистрирания брой превишения на нормите, да отговарят само кметовете на общини. Просто въздуха се движи. Дори един кмет да е предприел всичко, да е приел програма, да е направил всичко по силите си, в крайна сметка съседният кмет може да не го е направил, а може и Министерството да не е свършило задачите си. Няма как отговорностите да са за 4 органа, санкциите за 1. Благодаря Ви. Уважаеми господин председател, колеги, оценяваме важността на защитата на човешкия живот и здраве абсолютно ново. В случая става дума за текст, който е предложен от наши колеги между първо и второ четене. Съответно в предложението, според мен, то трябва да бъде мотивирано, защото се предлага в Закона за защитените територии да се направи едно изключение. Става дума за текст, който казва, че в националните паркове, не във всяка защитена територия, говорим за зоните с най-висока защита, националните паркове, се забраняват определен лист от дейности. И става дума за следното. Нарушаване на естествено състояние на водни площи, водни течения, техните брегове и прилежащи територии. В случая ние преодоляваме тази забрана, като казваме, че когато има някаква опасност в дивата среда на един природен парк да бъде нарушен живота или здравето на хората, ние можем да нарушим тези водни течения. Аз мога да предполагам защо е предложен този текст, но считам, че са необходими мотиви. Още повече предвид винаги обществената значимост за такива действия в природни паркове. Надявам се вносителите да се мотивират. Благодаря Ви. Благодаря, господин Милков.